готов да даде първия съдийски сигнал на срещата. Ето го и него. ЦСКА 1948 в опит да постигне трета победа от началото на сезона. Отново Педриньо. Центриране към Елитон. Удар на Елитон в страни от вратата. Поредно диагонално подаване за Радослав Кирилов. Добър финт на Ради Кирилов. Нещо характерно за него. Удари спасяване на Мартин Величков. В днешния двубой, в който Радослав Кирилов и Елитон са на терена, капитанската лента е на ръката на централния защитник. Явно от тук нататък нещата са различни. Удар с глава на Антонио Гутов и отново спасяване на Мартин Величков. Чочев. Педриньо. Шанс за Педриньо. Удар на Педриньо над вратата. Това вече е трети двубой за него. Все още чака първото си попадение. Ивайло Чочев даде много високи стандарти след миналия сезон. Сега отново Елитон с глава и спасяване на Мартин Величков. Ивайло Чочев срещу Мартин Величков. 1-0 за ЦСКА 1948. В 30-та минута ще бъде записано това попадение. Струва ми се, че Величков докосна топката, но удара на Чочев бе много силен. Педриньо. Шанс за Ивайло Чочев, много добро извеждащо подаване. Чочев сам на празна врата. 2-0. Тук обаче има засада. Дали на Антонио Вутов или на Ивайло Чочев, гол е отменен към този момент. Още веднъж ситуацията. Ивайло Чочев бе зад защитата. И то не с малко. Добра игра на Шано, който изби точно преди Чочев да овладее. Много бързо обаче червените отново отнеха топката. Страхотен удар от много далечно разстояние на Педриньо. И добро спасяване на Мартин Величков. И в последствие да спаси, но по много добър начин бразилеца се освободи от двама футболисти на болярите и реши да отправи много силен удар, нещо, което е похвално, тъй като разстоянието ще се опита да я центрира в наказателното поле. Ето го и неговото подаване. Удар с глава, спасяване на Даниел Наумов. Сериозно разбъркване, има ли кой да прати топката във вратата? Не. ЦСКА 1948 с шанс да стигне до второ попадение. Никола Илиев обаче не стигна до топката. Радослав Кирилов обаче с удар на Кирилов. Успя да се намеси Мартин Величков. На Етър заложи на техниката в тази ситуация Радослав Кирилов. Освен Колю Станев в наказателното поле, от тази позиция може да се потърси директен удар. Подаването е за Ивайло Димитров. Пада на тревата, няма дуспа, въпреки бурните му протести. Димитров иска обяснение от Стоян Арсов. Отново гледаме. ЦСКА 1948 обаче направи всичко необходимо, за да спаси. Сега обаче възможност за домакините. Напречната града помага на Мартин Величков след удара на Радослав Кирилов. Пропуснаха домакините да решат всичко. Още веднъж ситуацията. Диагонално подаване, което успяха червените да овладеят. Въпреки това ЦСКА 1948 записа трета победа от началото на сезона в ЕФБЕТ лига. Минимална с 1-0.